Здравейте, аз съм Иве, а вие сте с Music Space TV. Здравейте, аз съм Деница Стефанова, вие гледате Music Space TV и сега ще ви запознаем с Иве. Здравей, много се радвам, че те виждам. Здравей, аз се радвам, че съм при вас. Аз ти помня от Евровизия 2009, но повечето зрители сигурно не те помнят от тогава. Разкажи какво се случи тогава, с какво име беше и какво стана от тогава до сега. През 2009 година имах уникалната възможност да се запозная и да направя първо парче с музикалната компания, която ме продуцира и до днес, това са Ренилин. И направихме едно поп-рок парче, което беше изцяло записано в Италия. И аз пожелах да го представя в България на конкурса Евровизия. И това беше ключов момент, тъй като тогава разбрах, че отношението ми с тази компания ще потръгнат в по-сериозна насока. Ние продължихме да записваме и други песни. И благодарение на успешно създадения сингъл Ready for Love, продължихме да записваме нова музика и те продължиха да ме подкрепят. 2009 на колко години беше? На 20. Така, по-уверен ли си на сцената? Разбира се. Ако... Колкото повече време минава, колкото повече опит има човек, толкова по-уверен се чувства нормално. А кога за първ път се качи на сцена? Бях съвсем мъничка, на 4 годинки. Пеех с детска музикална група Мечо Пух. Бяхме съвсем малки, но пък се изявявахме къде ли не, което ми даде много вдъхновение, амбиция, като още от малка да се занимавам с тези, с музика и с сценични изкуства. А с друго занимаваш ли се, да, освен музика? Занимавала съм се предимно с музика и всичките прилежащи към нея изкуства, като танци, участвал съм в много мюзикали, актьорско майсторство, но в никакъв случай не чак толкова професионал, колкото с музиката, тъй като в музикално отношение завърших и музикалната академия, така че най-много време от живота си съм посветила на пеенето. Завърши с пеене академията? Да. А сега феновете на Music Space TV къде могат да те видят? На моя сайт ivalife.com много често, всъщност непрекъснато се подновяват събитията, на които аз участвам, така че те могат да следят там и в другите форуми в интернет. Насякъде пише къде, кога аз участвам и къде могат да ме видят на живо. А в свободно си време как прекарваш? С приятели. Обичам да пътувам. Всъщност аз доста често пътувам, това много ме зарежда и може би това е най-голямата част от свободното си време прекарвам в пътешествия. Къде ще отидеш? Следващото място, което си набелязвам? Наскоро бях в Копривщица и така се вдъхнових по българската природа и Балканите и може би нещо такова и с Родопите. За финал, кажи на зрителите на Music Space, кое е основното нещо, което трябва да знаят за теб? Че съм един млад човек, който се занимава с музика, успява и бих искала да ги вдъхновя и те да продължават да се занимават с това, което им носи радост, защото има начини и можем да вървим напред. Дано да чуят посланието ти. Благодаря за тази среща. И аз. Yes.